Бате, гледай коста. Окабелен, бате. Това е единственото момиче на нас свешал. Това е жена ми, ете. Това е жената на... Как се казваш? Майко! Коса! По-махленски, истинно махленски. Махленски артист. Малки мъжите са качили. Българския кай с раса среща с най-големите звезди, брат. С най-големия брат. Респект. Направо. Не! Спрял съм бялото брашно, намалил съм драстично захарта. Айде сега бе, брат! Защото ходя при много добър браснар сириец и ми прави брата много добре и тя разсейва всичко друго. Ама аз го вярвах цялата си душа, бях паникьосан. Затова не пускам песни, брат. Защото си мисля, че това е гадно. Вижте го. Аура! Два, три! Не знам какво слушам. Не знам, просто буквално не знам какво слушам в момента. Чек. Имаме ли връзка с теб сега? Имаме ли връзка? Окей, чат. Welcome to the shit, чат. Че не знам къде съм Мирамлик. Как сме, чат? Добра вечер. Ари, бе, брат. Let's go! Не знам, добре ли се чуя? Айде, българския кай сенат, майко! Да се качим горе, май. Чат ексклузив! Чакай, оп! Само с техниката, благодаря много. Вие знаете ли кой е българския кай сенат? Май не знаете. Май, аз не знам какво се чуя. Майко! Много често опитвам да обясня на хората, че реално ти не си това, което ти си мислиш, че си. Ти ще разбереш цигарата, живи и здрави манячета, масичка! Айде бе, чат, вие такова нещо не сте виждали до сега в БГ, разбирате ли? Как е, брат? Това е чата. Сега ли излизаш? Май да. Тента се учам. Добре, в Twitch сме иначе. В Twitch сме наистина на лайв така. На лайв, брат. Чай се оправя малко. Как си трябва? А сега, Добре съм. специално за вас. Айде! Маля, коста тук е, брат. Аз съм потресен. Майко, тук ли е майката? Тук ли е майката? Майко. Ете, българския кай с раса среща с най-големите звезди, брат. Как е, манец? Гъста. Мале, много хора, много нещо, аз направо не знам къде се намирам наистина. Защо изглеждам все едно и съм спал 4 дена и все едно съм правил кардио 50 минути преди да дойда. Наистина това не мога да разбера. Браво на Димака. Ево на човека. Толкова години кери сцената. Не може да се спре. Как е, Диме? Това е най-големия. Вижте го. Реми е най-големия. Разберете ли, чат? Добър вечер. Един от най-големите. Създателите, разберете. Но основоположника, лек. Между другото, се познаваме още когато... Да. Още когато танцуваш. Още мога да танцувам, между другото съм на ударен. Чата не знае, че танцувам. Аз само си вайбам от време на време си. Такова. Мега добър танцувам, прави се на ударен. Майко, яла да ми коста отпред, бе. Я. Чат, няма лъжа. Изглежда яко. Има вайб. Това е една от най-големите сцени, които съм виждал наистина от БГ да се прави. Трябва ми вода. Тук има ли вода под наем? Има ли вода? Наско, имам един въпрос за тебе. Ако някой ден те извикам на стрим, би ли изкочил? С Виксън, например. Да,
То се прави на стрим. Ще правим всякакви работи. Стримовете. Да. И няма такава култура в БГ, ама все едно искаме да направим нещо различно. Просто много бих се скифал, ако дойдете с Викса на двамата. Би било яко. Аз съм Айляк, брат. Ево, добре, топ. Благодаря ти, брат. Няма да те спичам повече. Аз не се спичам. Деле. Но това излезе твоето видео. Брат, ти е якото на стрима, че е рол. Никой не го ебе реално. Всичко е да е леш. Като се наведеш микрофон, влиза в трахеята. Брат, как да вървя без да се навеждам глад? Аз трябва съм с високо дигната глад, нали? Искаш да ми кажеш, братле? Кое да е после ергенът, брат? В смисъл, какво трябва да представлява? Любов в рая, не разбирам. Ти си най-якия режисьор в България, брат. Ево, брат! Ево, как е маняци? Брат, много яко. Гледате ли стримчето? Гледате ли Twitch? Цъкате ли в Twitch? Чатпад. Яко. Да, трябва да натискаме маняците и нашото комюнити, разбирате ли? Аз ще направя гилдия, ще направя секта, всички от Twitch се съберем и ще направим един ивент. Ще направим ивента на стрес. Ще бъде много стрес фест, обаче само от стрима, брат. Това е, разбирате ли? Вие сте хората, които не подкрепят, вие сте хората, наистина. Ево, маняци, наистина, респект пълен на всичките. Я видим тук какво става на това. Извините, моля да си купя нещо. Здравейте, как сте? Alright. Какво продавате на нашата будка? Какво да ви предложа, значи, едни очила. Те ще ми станат ли? Да, Бой, аз ще ги разширява, елик. Чат, добре ли съм, наистина? Майка, коста е. А ти просто искаш да не се виждам? Не. Майко, тук мириш много на кебабчета, елик. Да, не сега да не съм. Тебе ли? Не, май от вас. Как е тук? Има ли настроение? Уоу! Вас издаз, бе, бруда. Вече ми правят носа още по-голям. Уау, това е невероятно, наистина. Носа ми става 4 пъти по-голям с тия очилалик. А каква е идеята на будката на Ергенът? Будка на Ергенът. Да, отви първото на BTV. Ергенът пише нещо, живот в рая. Не знаеш. Въобще разбирам. С другите будки не сме запознати, те са конкуренция. Другите кои? Будки. Or whatever. Будки. Будки каза, нали? Будки. Будки. Добре. Ще оставам, значи да си вайбваш. Ми забавно. Като цяло тук е яко. Да. Имаш и хора. Стига. Вижте, имаме алерти, имаме чат, имаме всичко. Това е един от най-яките моменти. Аз се надявам батерията да не издържи до сета на момчета, наистина. Я ми покажи малко да ви отворя. Иначе Боро много макив как почна да изкача с Димарата китариста. Виксана. Ти не е Виксана. Моя грешка. Искам да поканя един човек, който е завършил медицина. Намаля голям светлинно шоу чат. Голямо светлинно шоу чат. Гледай сега коса, гледай сега. Нямаш. Свири им са, нямат пари явно за повече. Ево, брат! Ти ма знаеш! Много над нещата. Чат, така чувам ли са добре? Мале, може да се чуя гласа. Бой, какво стана, бе? Някой фърли джапанка ли? Нищо лично, но по принцип... Аз съм виновен, колега, заради мен... Някой фърли джапанка ли? И заради тебе се случи... Това и се някой фърли джапанка ли? Се казва кючек. Аз съм потресен. Аз съм по-потресен, брат. Той пясък, брат, хубаво, че съм с чехли. Той беше най-доброто ми решение от всичко, наистина. Да се обуя чехлите, брат. Какво ти правиш? Пимпам, с най-големия брат. Респект. Направо. Как е? На стрима ли сме? Да! Айде, бе, брат! Къде съм аз? Чакай. Ето това, брат, как се видите? Той се насрав, като ме видя.
Къде си, бе, Пацана, стресня? искаш да те цилна? Искаш да те цилна? Кой се, брат? Дай да ме натегаш. Той не иска да се Специален поздрав за стреснята. А ти какво правиш тук? Нали нямаш да идваш на морето, пясък, работи? Виж го, има пясък по обувките. Снимай го. Има пясък по обувките. Срещах едно красиво момиче и затова съм на морето. Затова, брат. Мале, Цено, ела, брат. Ела, молята. Си свеж, бате! Това е човека. Човека, който направи нас свеж известен. Това е човека, който направи нас свеж известен. Човек, къде те прави нас свеж? Това е другия човек, който... Нас и свеж. Ела, молята, брат. Няма нас и свеж. Няма нас свеж без тези две момчета, разбирате ли? Той даже вече не е брат. Разбираш ли? Да, разбирате ли, чат? Нас и свеж, а никой без тях. Така ли? Да. Помагайте на стрима. Тено, помагай. Да не говорят употеки. Не ме каза. Без българската дума за четиво. Ева, стресня. Ева, до кога си тук, приятелю? Някакъв фри трал ли имаш? До трети, след това мога да ме видиш в София, брат. София, да. Куче, микрофона е при мен, брат. Тенгат, наистина. На София, да, брат. Идваме за Фиренце, идваме за Викторчо, Вирго, не знам дали го познаваш. Ти момчета са париж. Айде да правим YouTube канал. Всичките да се съберем най-големите грозници и всичко да бъде американско, брат. Добре. Добра идея. Мамо, успях. Я вижте къде съм. На една ръка разстоянието. На една ръка съм. Разбирате ли, че съм? Как е? Димарата, брат. Всички кажи колко си пял. Опа! Ясно! Майко, чат, коста е, брат. Пайтака! Има 100-200 човека, между другото, много се забавляват, ама на 100 човека пак е мега яко! Да, така е, брат. Това е Пайтака, нашия менеджер. СКГ, Fire. Това те всичките МПТ-та. Вижте, аз съм си просто човек. Аз съм си наистина смисъл. Това е моят живот. Не знам какво да кажа повече, пичове. Нищо, Ева. Аз си благодаря. Аз съм от тук. Не, аз си благодаря. Аз си благодаря, че това. Вау. Това беше доста емоционално. Съжалявам, че българския кай стена дойде. Да не се представяте нещо. Стримър. Така ли? Ето, да. Добре, не знам кой е вас. Няма проблеми, то като цяло не е нужно. Най-шоу стопит. Мене, пак можеш да кажеш нещо хубаво за мене, по принцип. Поне малко, поне. Значи, момчето е дебело, но опитва. И опита е опит. Всеки път, като стана от стоя и ми пишат яд в чата. Да. Натискайте го да тренира, обещава да свали 10 кг и да е изребрен на преса. До другото е. Слушай, спрял съм бялото брашно, намалил съм драстично захарта. Ай, сега бе, брат, аз нямам месо брашно. Защото тръгна много странно. Не. Тъй, че аз вървя към едно по-добро, по-светло бъдеще, брат. Това само защото има камера, ли го? Не, аз не съм с... О, тук има вентилатор, Виксаме. Мале, видях Наско, видях Памеца, видях... Всичките са тук, аз съм бях по трица. Като се свали рисата, да излезе пресата, брат. Гледай какво става, биф! Има биф! Ама аз съм до тук, съм на 500, аз спирам на всяка бензиностанция. 100 Ама нека рабията спираш на всяка бензиностанция да правиш лице. Да. Защото се таковам от климатика, брат. Нали, верно. Да се раздвижиш. Седя е така, брат, като сляза от това съм е. Да ме даш някой пъти крака ми изтръпва. Лицеви и клекове правя. Бах ти удя. Браво, брат. Като това играме, само си гледам чантичката някой да не ми е знае. Не знам какво прави Наско, ама аз наистина ще предобря. Емко е! Емко! За готов? Чай, че той говори с жена си. Айде, зайче, айде. Вижте, българския кай сенат. Няма какво стане, брат. Тук сме на лайф. Ето. Аз съм Емо. Аз наистина... Не знам какво правя на такива моменти. Аз по принцип не излизам. Хората даже не знаят как да реагират, като видят камера.
сега той е най-големия. Ама ще ма гол, ще мини навътре без да каже нищо. Котра, микрофон имаме ли? Да, имам. Добре, и то се чуя. Да, чува се. Добре, и ти си стойката за микрофона. Да, кажи нещо. За младите. Колко хора на гледат? Младите? 46. Да, млади, 46 човека. Twitch? Добре, за да кажем, че младите. ние градим Twitch в момента в България, брат. Такова нещо няма. Младите яще повече фибри, понеже рака на дебелото черво е супер падала границата на хората, които се разболяват. Така че яще повече фибри, не яще много колбаси, Не ядете колбаси. и алкохола внимателно. Въпреки че това трябва да работя. Без! Как беше емоцията горе? Да, направо като на The Voice. Здрасти, Боро! Как беше емоцията в... Каква е емоцията в Слънчев бряг днес? Емоцията беше като всеки ден в офиса, аз съм на работа, на шак спра. Беше велико, може би ми лечи колко съм потен. Аз по-потен не съм бил, може би, последната една година. Да, реално си добре. Да, защото ходя при много добър браснар сириец и ми прави брата много добре и тя разсейва от всичко друго. Беше брутално Джеки, супер много хора. Чай, че стойката ми нещо. Плати ми се стойката за микрофон. Беше брутално. Естествено, човек, рапа и трапа в България се слушат толкова много и е много странно, че има толкова малко такива събития. А какво мислиш за Вирго и Галена? Няма да го види спокойно. Ама за Вирго или за Галена? За Вирго и Галена, едновременно. Беше ми малко Айде, кажи само наши брат. противоречиво. Controversial, братле. Яко е, трябва да се случат такива работи. Даже късно се случат. Ева, че се закона страни. Много. И между другото разбрах, че в водичката е имало малко веро и е имало проблеми с верото. Не знам кой ще каже по този въпрос. Всичко е, нали, да, всичко е супер. Да, и ящи зеленчуци по две. Човек някой правят с такова. За втори път, брат. Какво прави? Кой побежда? Как се определя? Как се определя победител? Аз си взел чашата, ама трябва да го прескоча, брат. Спомнят се, или колко направих? 50, 250 и 500 на магистралата. Машинка. Аз толкова след седмица правя следната една година. Ти не е ли твоя песен, бе? Не. Добре. Такова човекът не е запознат. Брат, всичко от Варна се разочарва също просто. Някой път. Аз мога също да кажа за Добрич, но няма да го кажа. Ама то няма рапър толкова от Добрич. Колко човека го гледат? 54. Виж, увеличили се, дигнал съм рейтинга, доле. Най-големия, брат. Да. Би ли дошъл на стрим, по принцип? Ако те извикам. Някакъв колап, с още някой, брат. Бих дошъл, ама има това ще е нещо, което аз не знам какво правя. Ама не, по принцип, добре, представи си да дойдеш с... Не знам, брат. Беше трудно. Добре, с кой би дошъл по принцип? С кой ще е яко да дойдеш да се чувстваш? Никой не съм се виждал и ще е много странно. Ма трябва да е такова да те предразполага, да ти е готино. Ама ко трябва някакъв маняк такова отпуснал. С Цуро, брат. С Цуро? Да. Верно. Бих сгърджал с Цуро, ще е мега смешно. Ти ще е добро. Надъхан ли се, ако те са нави? Ако те са нави го прави? Да, само къде, в кой град? София? Добре ми кажеш, трябва да добре се. Ама стопър. Човек, аз лях от сцената и влях тук в някакво нещо. Какво се случва? Колко хора да гледат? Много ми е интересно да ги закачат. 53 още. 53 свалят са, добре. Ево. Бихте ли се изкефили наистина на Цуро и Боро? Това мисля, че ще дава и колаб, наистина. Смисъл колаборация. Мисля, че ще много яко. Представете си Боро и Цуро. Брат, аз с Цуро никога не съм си говорил. Аз не знам той какъв е като човек. Реално, що Боро и Цуро? Защо казват Цуро? Я да отим да гледам малко шоуто как е. Да видим, има ли вайб? Има ли вайб? Брат, става ми топло на ухото е. Аз спирам докато съм жив в нея. Бих съм правил на звезда. Да, важно. Слушам майско музика. WXZ. Някой иска да съм друг, ма това не знам. Май за първи път стоя и гледам лайв на нас Колев на Да се опей на английски. Да
100% сега нас ме вижда отгоре. Не знам какво слушам. Обаче направихте не знам, просто буквално не знам какво слушам в момента. Буквално стоя в Слънчев бряг в момента в 11 без 3 и абсолютно не знам какво се случва. Грам идея нямам. От Господ здраве, от мен на здраве. Сайт! Само искам да ти кажа, да не забравяш и ти да се забавляваш. Не мога само бачкане. Брат, не мога да се забавлявам, точно ти обяснявам, че аз не знам в 11 часа какво правя тук наистина. Брат, отивай, тичай! Ще изкара! The man, brother. Много е странно, когато просто някой ми докосне ръката и е мокър. Малко се притеснявам. И операторът! Check! Back! Тук дойде чечкото, кой ще се скара. Ръцете горе. Тройка нафта самолета, мода, пред мен само Бога, работа е нагоре. Всички! Звона! Фърлех чорбите, чат. Вижте го. Аура ли? Авера ме парми аура, брат. О, да, ето е. Извинявай, че ще ме притесня за малко просто. Ще едно прикаеш върху вентилатора. Не е вярно. Не е вярно, не правя това. Чат, виж, това е Монистакс. Той е малко притеснителен, ама е добро момче. Здравей. Кръско ме гада да стоята, да ма духа това и изглеждам прекрасно. Между другото, я виж, чакай, застани тук. Ела една сам. Глей. Аура. Той фарми аура някой остане. Се, брат. Често. Мале, не знам какво става, толкова е топло чат, че не знам какво се случва. Вай сега представете ли се? Кой ма пипна за каза? Мале, много е топло. Аз качах до сега просто. Аз чувах реално. Аз не съм се хурлял нещо. Май. Бористи. Брат, да гледат, да се наслаждават на партито, братле.
Бах ти! Ти не си свикнал, май. Хората искат да се забавляват. Още ли слушаш? Толкова според... Не са телефона. Братлето е малко екстра, защото е на лайв. Не съм. Буквално. Аз съм с такъв, брат. Добре, кажи най-интересния факт, който знаеш. Аз съм 100% себе. Кажи някакъв факт. Саморазма... Да, че са хермафродитите, и всички го знаят. Кажи нещо по-интересно. Какво? Не знаеш ли хермафродитите? Мислех друго чух от тебе. Не вече са хермафродити и се шипкат сами. Все едно като бият чекия, стават дете. Интересен съм да е сега какъв беше този разговор като цяло. Емо in the back. Ето го. Да. Това е Емо. Чува се. Чат, защо съм рисана кебабчета пак, бе, човек? Все едно съм на Голгрила в Добрич, лик. Наистина. ЕХЗ без кебабчета, не ЕХЗ, наистина. На една нова година, там където беше проблемната нова година на ЕХЗ, имаше даже баница в 12 часа, колкото помня. Това беше много яко. Не знам дали стигна за хората, ама те без и половината бяха загинали там, чекпоинта. Hold up. Това не бях аз. Май, между другото, колко е здрав. Вижте, стигни, моля те. Бате, гледай какво става. Окабелен. Бате. Я чакай. Колко ти е фита, братле? Колко ми е фита? Да, я снимай. Първо кецовете колко са? 300 лева някъде. Даже по-малко. Дънките? 260. Дънките 21 лева. Добре. Една притча от Библията. Това е безплатно. Пази сърцето си, от него са изворите на живота. Добре. Чейна? Айде да кажи се. Айде кажи се за Чейна. Кажи за Чейна. Очилата? Зъбите? 4000. 4000 само единия. Само единия 4000 чат. Ако щеш, вярвай. Облечен съм за общо 10к. 10к, ама без зъбите. Да. Реално той е най-богатия в ЦКГ. От цялото ЦКГ той е най-богатия. Той прави най-много пари. Всеки ден на участие прави по 1500 лева минимум хонорар. Не е вярно. Да. И тъй, като цяло, знаете, ако някой иска пари от ЦКГ, замина някъде. Мина там ти. Може и да отпред да гледа танцорите. Жена ми търсила. Що търси жена ме, брат? Следващи се вие за този част. Странно. Ево, Тео! Масна баксия. Гледай, брат, тук сме на стрим. Искам да кажете нещо за Тео. Искам да кажете кажеш нещо за младежта. Да сте живи и здрави и да спрете да подкрепяте стрес, защото това, което прави е нещо много яко и той е добър човек и го заслужава. Поздрави на всички. Отивам да ям. Много се оплатя. Благодаря ти. Оценявам. Гледай ти какво интро. Я, ела да гледам. Я видим, ще има ли бив, братле? Бой, да почна да прави текно. Je suis très heureuse de me faire écouter. Абе, нямаше ли Криско да излиза, бе? Криско малко е почернял. Хайде, 3, 2, 1, всички! Идвам за всичко, не кажа нищо. Не приличам на другите горика. Може да ги имаш, може да ги нямаш. Какво знаеш, нищо за мен. Идвам за всичко. Не приличам на другите горика. Може да ги имаш, може да ги нямаш. Какво знаеш, нищо за мен. Ей, само още малко рад. Идвам за всичко, не нужда нищо. What the hell, Янте? Почва. Ео! Мале, само не това. Да се чули Фран да и не се лак. Ео! Ура! Бив, брат! Благодаря на всички, които са тук като цяло.
То са ген по-милени, ако остане най-големите на лаза ми, брат. Най-як е контент. Това е. Айде, ваката! За втори пореден месец, брат, имам шап! Благодаря много. Много го оценявам, брат. Мръсен сосъджи във ваката. Айде, бе, брат! Взех се! Палим влака! 10 гифнати съба, взех се това, брат! 10 гифнати съба, брат! Запалихме влака, чат! Левел 4 на влака, лек! Левел 4 на влака! Аз не съм го виждал да се движи толкова. Наистина, не се е бал. Мале, гласа ми го няма. Аз не знам на стрима как се чува, ама на мен гласа ми го няма наистина. Вече съм GG. Тежко потресе да. Ой, това е. Стрес купи. Щупих се от алта, вече искам нещо в шепата. Ще поръчам от едното и в другото. Само като героме се стана чудо. Като нов съм, прекратях топ съм. Уиски на топ съм, посичай с нов съм. Като черното реки копай. Ай! Ма да е от друга страна. Дай там! Днеска му отпускам края! Кой ще взема, кой ще направя? Не зная! Той е химна на стрима. Колко подаръци има? Подаръци, преди малко имаше 12 имаме днеска. 12 подаръка имаме. Ей, сега искам следващите 10 секунди, още 12 и иначе си тръгвам. Сега всички са зада. Айде да се качим горе. Маля, какво ставаме, брат? Намаление във втората. Мода. Чакай, ти снимаш? Ставаме, брат. Чат. Това е единственото момиче на нас свешел. Следващата песен за хората, които обичат петък, събота и неделя, повече от хляба. Абе, къде си безпечен? Между другото, това беше първото показване на хората, коя е жената. Това е жена ми, ете. Това е жената на... Как се казваш? Здрасти, аз съм Веско. Здраво ми. Никак! Никол! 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 Да! Майк, ти къл си кричър, ще е папа. Честно да мира! Остава да мира! Братко! Направо е лес, брат. Между другото, наистина горе има повече хора, отколкото долу е. Пак си филма, лек. Направо съм потресен, наистина. Абе, аз да не съм на злати пятъци, лек. Какво стана, брат? Аз едно съм на Малибу. Просто съм на Малибу. Кое
White Girl ремикс, наистина. White Girl ремикс, наистина. Мале, защо има толкова малки фенчета на Криско? Аз не мога да разбера, наистина. Аз съм тежко объркан. Защо Криско има толкова много фенчета, които са толкова малки? Аз искам цял лято да си с мен, цял лято да си до мен. Не излиза никога от съня ми, от съня ми. Брат, караш ли скейт? Караш ли скейт? Не. Добре, че репрезент, брат. Аре, брат. Аре, дай нещо по тебе. Дай нещо по тебе. Нежна душата е, брат. Няма да го притеснявам, братле. Здравейте, аз съм Димитър и това е първото ми питие за вечерта. Здравейте, аз съм Димитър и това ми е последното питие за вечерта. Брат, забавляй се, обичай живота и бъди добър човек. И не да играеш хазарт. Брат, не забрави да се забавляваш. Чакай! Брат, не да играеш казино. Опитвам се да причам на фестивал. Най-лошото нещо, което мога да направя наистина тази вечер е да причам на фестивал. Това е кауза пердута. Направо хората ще си помислят какво ми има. Благодаря. Дай му! Чат след около 25 минути. Остана, брат. Даже днеска чух всяка една песен, освен на Криско някой, наистина. Имам чувство, че всяка една песен е преместена и направена по някакъв друг начин, наистина. Не го разбирам това понякога. Може би ваше, аз също не го разбирам на 100%. Айде, Малибу, златни пясъци, тук ли сме? Абе, чуя се, ако скачам на сцената, дали ще ми са такова... Емо! Това е Емо! Опи! Какво искаш да кажеш на моето поколение? Искам да им кажа да не стават бокуци като цяло. Е така като мене, да са трезвени като бачкат, да са свежи. А ти не си пил? Не. Трезвяк? Аз съм новия Емо. Карам мотор, тренирам, ям здравословно, приемам протеини много и на работа съм трезвен. Това е примера. Не, продължаваме. Това е примера. Това е чат. Трябва да кам кой ще прави. Не. 80 човека бяха вдъхновени в момента от тебе. Нали колко водки не съм? Мотора е добре. Чай свиря при това. Барбона. Що съм с очила? С очила съм, защото снимах една реклама за Old Spice и не исках да съм по очи, защото съм супер недоспал. Ама сега не снимаш. Ама сега не снимаш. Да, ама... А били заебал всичките си приятели да намериш само приятели с мотори? Не. Капна. Не. Капна. Той вече даже почва да кача постове с приятелите. Аз имам всякакви вери. Почва да кача постове с новите си приятели, даже ама ги изтри. Защото му става неудобно. Той пост, знаеш защо го махнах? Защото си викам, че не искам прекалено да флотвам инстаграма ми с някакви неща за мотори, защото аз поначално не се занимавам с това, брат. Замислих се, че искам да си фокусна инстаграма повече над музика, а не толкова някакви мотори и работи. Аз последните дни само това качвам, брат. Така е. Ама не е яко така. Добре ли се чува? Давай, брат, гледай. Малко пиква, ама няма. Не, брат, то някак. Аз се чувам мислите, брат. Весько е най-големия стримър, маняци. Чухте ли? От неговата уста няма какво остане. Аз като кажа нещо, да ги става. Моро! Сериош си купува краставица, вераме. Ще те оградна. Ще ги убия. Па. Дайте гифтове. Как се казва, бе? Как се казва това с парите, бе? Питат ме за теб, сърцето ми те крия. Хайде! Отман, капя като кобра. Влязаха непознати, не влязаха в дома.
Сега са ти? Мале, аз съм най-големия опиум фен в момента, лек. Аз съм най-голем. Мале, те са много криви, бе. Вау, аз много е странно. Сия! Фин! Фин! Сега ли излизат? Слета? 2 минути. Аз виж телефона. Как е като градус. Горещичък ли? Отивам да си охладя телефона, извинявайте. Аз си не е телефон. Я виждаш. Силата, гледай, силата. Да или не? Как се чувствате? Изморени ли сте вече? Кажете ми. Добре сте. Не, ако прекъсне, няма филм. Защото OBS работи. Оставете центъра на артистите. Оставете центъра на артистите. Остава, мой Тонче. Малко съм пил, брат, ама... Ти ли че въобще? Нас остана рекламно лице на стария Криско навсякъде. Даже вече е благотворително като гледа. Абсолютно. Намираме се към Калбич, обаче оставете центъра на... Time shit, guys. Стой до мен да ми даваш кураж. Сега, това, което искаме с този младеж... Мале, то защо вика като пиян, бе, брат? Добре ли сме? 3, 2, сте кликнали. 1, давай. На колко процента е? Караме я до края, когато спре камерата, спираме стрима. Браво, Наси! Браво! Чай, брат, чай, по-добрата точка. Къде е добре? Гледай! Всички ръкомери в мене! She
Поздравям всички тук прекрасни личности на тази сцена, Вахти, газетата. Такова нещо в България не се е случило. Чат, това е само за вас. Благодарим на вас, благодарим на Екзит, че правят такова нещо. Това е уникално, това е наистина уникално събитие. Аз съм супер изкепен, че всички тия хора сме тук на тази сцена заедно. Оставяме в ръцете на нашите момчета, Соски скейт, което живи и здрави. Чао! Айде, чат! Май така ще се върля, може пита. Песен, да не ги знаете, ама тая песен е една песен, дет много гърмим да ги намия. Адвокати, банкомати, няма, мама, няма. Взимаме! Как, брато? Как? Да, ще слапнем батериите. Имате ли енергия още да чуем Екзи, какао би? Ще го направим, ще го направим. Панички, пекла! Айде, чат!
направо. Не знам какво случва вече. Аз съм израснал в Бургаско, но че има ли газета от Паса Къса? Паса! Това е. Паса! Къса! Паса! Къса! Това е чат. Гоним най-доброто, гоним най-доброто. For the moon, motherfucker. Махлинский, истинный Махлинский. Махлинский адрес, Махлинец оборвали. Махлинский преступление, Махлинский парень. Махлинский скуки, Махлинец оборвали. Махлинский, истинный Махлинский. Махлинский адрес, Махлинец оборвали. Махлинский преступление, Махлинский парень. Мать. Das College ganz hoch. Taki zadek, ja mam kurwa stanie brapy, tu kawałki trapy, nie samo moje chopy. Чат оператора ми толкова се хайпна, че се фърли телефона и спря звука и спря стрима. Просто е много хайп, наистина е много хайп. Много е хайп, леки, често ви казвам. Айде, събувайте минахме! Благодаря много! Благодаря Коки, благодаря всички! Чат, давал ю. Чат, аз смятам да се нещо малко повече от просто дреха. Системата като конекта и даже не са за филмите не кажат няма крайто Къд съм друга няма да погледна. Имам нужда от енергията ти пометна. Даже не си опитана от 7 момента.
изиграме още две песни и след това заминаваме. Кой бил тук? Бил благодаря много на всички, които събват, за които не подкрепят. Аз ви обещах, че ще има дигане на качеството. Mark my word, правим всичко с моите хора, наистина. Преси, брат, ти си големец, наистина. Ево, брат, камерамен, W камерамен. Айде, чат! 807 съба, брат! Вие сте най-големите, чат, най-големите, не са 807, вие сте най-големите. Си казвах, че нищо не иска. Само ти си ми. Как? Чат, следващата песен е за вас. Че пускам нов албум, голяма част от тук знаят и много хора ме питат. И сега е нашата песен, братле. Някаква ще най-лесно, виж как се пише. Money Stacks. Ще коментираме на лайв ти, брат! Дай! Слава, покажи тебе гроза, четиримата заедно. Ска яко братон нещо. Си аз да съм само чест. Подмиг на сърцето ми гадаме в ръцете. Два, три, дай да ги Чат, мерси много на всички. Ева, отиваме малко да се забавляваме, да спираме камерата. Мерси много за всички, които събнаха, които не подкрепят Соса Генг фамилия, брат. Наско най-големия, брат. Наско си мислех, че няма да дойде да снимаме клипа. Наско си мислех, че няма да дойде да снимаме клипа, обаче той дойде. Знаете ли какво се случи? Чакахме, учихме върса му 2 или 1 ден преди да снимаме клипа. И му писах, направих общ чат, едно друго, спря и на мен не ми вдига, звъня му, пара му звъня, го търся. Смятайте колко съм отчаян. Кажа да ти кажа, кога получихте върса? Кога? Вечерта преди клипа, брат. Да, браво! Аз си мислех, че той е куплет, ама аз го вярвах цялата си душа, бях паникьосан, че този куплет е отвратителен. Даже си мислех да ти кажа, брат, Ти ми го каза! Да се снимам на клипа без да пея и само... Даже имаше момент, в който ми каза, брат, тук да знаеш, че тази чаша сменят, да знаеш такова, нали? И такъв завалваше даже на моменти. Да. Аз този куплет мислех, че е гаден и исках да го сменя. Затова не пускам песни, брат, защото си мислех, че това е гадно. Ама Ево, стана много яко. Благодаря ти. Стана много яко. Мерси, че ме изтърпяхте, брат. Ево, брат, наистина, благодаря ти. Много се радвам, че можех да споделя това нещо с вас. Мерси много на всички, които ме подкрепят, всички, които събват, които вярват в нас, съкагът, че влизат в стримовете ни всеки път. Дори като сме 20 човека, аз съм благодарен на всеки един от вас, който влиза всеки един път. Знам кои сте, обещавам ви, няма само яки работи ще следват.
на 15 сме в Moonlight, искам всички да дойдете там, ще имаме стрим, че всички цялото СКГ отново сме там. Ще има леш банкета наистина, купувайте си билети всичките. Много ви благодаря на всички, които ме съпортват. Соса Gang Familia чат, благодаря много на всички чат, вие сте просто прекрасни, наистина, просто прекрасни. Сега не знам как ще правя стрима, наистина. Ще пробвам, че това е за първи път се случва. Искам да видя Соса в чата за всички вас. Обичам много, СКГ до живот лек. Няма какво да стане. Бай!